Преди дори заглавията да ги споменат, Бирмингам вече беше град на ръба на колапса. Тесни улички, прегряти работилници, деца без училища и млади хора, които се учеха да се бият преди да се научат да четат. В тези влажни коридори, където полицията влизаше само когато е абсолютно необходимо, започна да се появява нов вид човек – остър, горд, насилствен. В началото никой не го наричаше Пики Блиндър. Градът беше този, който създаде името, естетиката и мита. Това, което последва – битките, териториите, съдебните дела, отмъщението – не беше романтична история, беше предупреждение. И всичко започна много преди някой да зашие острие в шапка, където се раждат сенките. Преди слънцето да докосне покривите на Бирмингам, кварталът вече се беше събудил. Смол Хийт нямаше нужда от хора, за да започне деня. Той го правеше сам. Метална кофа се търкаляше през подгизнал двор, плъх се стрелкаше между купчини влажни въглища. Врата се блъскаше в рамката си, защото дървото беше попило вода през нощта. Това беше типичното дишане на работническия пояс, територия, където влажността изглеждаше като просто още един съсед, винаги присъстващ, винаги просмукващ се през тухли, които никога не досъхнаха. В началото на 20 век Бирмингам навлиза в модерността с бързия пулс на индустрията. Комини се извисяват като мачти, изригвайки толкова гъст дим, че образува паралелно небе над улиците. Градът произвежда всичко – стрелково оръжие, инструменти, велосипеди, метални копчета, части за локомотиви. Това беше работилницата на света, работилница без стени. Но цената на тази енергия беше видима на всеки ъгъл. Безкрайни работни дни, несигурни заплати, квартали, които растяха по-бързо, отколкото можеха да поддържат. Къщите на работниците бяха построени по необходимост, а не по проект. Безкрайни редици от тесни жилища, свързани с стени, толкова тънки, че само трябваше да докоснеш едната с ръка, за да усетиш вибрацията на кашлица от другата страна. Тоалетните се споделяха от десетки, кладенците се замърсяваха бързо, а здравните инспектори отбелязваха всеки провал, знаейки предварително, че скоро няма да има реформа. В вътрешните дворове, тъмни, тесни и препълнени с счупени предмети, децата се учеха да се ориентират още преди да се научат да говорят. Томас Фаулър, дребен, сериозен и бос, се движеше с прецизността на някой, който е запомнил невидимата карта от ръждясали пирони, разхлабени дъски и безкрайни локви. В Смол Хийт момчетата първо се научили да оцеляват, а след това и да четат. На няколко улици разстояние, ревът на метал оповестяваше началото на деня. Преди зазоряване чукове вече блъскаха желязо, а въздухът се сгъстяваше от жега и липса на вентилация. 12-годишният Артър Бейлс неуморно зареждаше винтове в работилница, където името на собственика нямаше голямо значение. Фулърс, Гривс, Бърбанкс – всички работеха по един и същи начин. Ако работата намалееше за седмица, намаляваха и доходите, и храната. Стабилността беше фантазия за други райони, не и за този. Законът казваше, че децата трябва да ходят на училище. Реалността казваше друго. В работническите квартали фразата, която родителите повтаряха, беше проста. Детето помага. Той помагаше с всичко – почистване на инструменти, бутане на колички, местене на въглища, достигане до пространства, където възрастен не можеше да се побере. Книгите бяха лукс, запазен за онези, които не брояха монетите си преди лягане. Но истинското училище беше отвън, сред канали, празни парцели и проходи, толкова тесни, че възрастен не можеше да се обърне без да докосне и двете стени. Момчетата научиха граматиката на улицата, да различават дали една стъпка принадлежи на съседа или на полицая, да изчезват зад счупена стена, да бягат безшумно. Постоянният шум на фабриките действаше като завеса. Той прикриваше битки, споразумения, заплахи и мълчания, които никой не забелязваше. Полицията рядко се осмеляваше да навлезе в тези вътрешни коридори. Те бяха лабиринти, където законът се разтваряше. Там царуваха обичаят, гордостта и способността да задържиш погледа, без да отстъпваш. Момчетата усвоиха код, който не се нуждаеше от обяснение. Улицата принадлежи на този, който я защитава. С настъпването на вечерта градът промени цвета си.
Кръчмите запалиха газови лампи и изпускаха позната смес – хладка бира, пот, влажно дърво. Изтощени работници, новонаети моряци и негодуващи надничари изпълваха вътрешността. Един единствен мръсен поглед беше достатъчен, за да разпали бой. Един непогасен дълг беше достатъчен, за да започне преследване в следващата алея. Момчетата наблюдаваха отстрани, запомняйки жестове, паузи и мълчания. Те научиха, че насилието има ритъм и че уважението е нещо, което се поддържа чрез действия, а не чрез думи. Пресата все още избягваше думата «банда». Те предпочитаха да говорят за младежки безредици, объркване, бунтовни младежи. Но в Смол Хийт реалността беше различна. Цяло поколение растеше без бъдеще, притиснато от минимални заплати, пренаселени жилища и разводнени очаквания. Там идентичността не се е градила с проекти, а с принадлежности – фамилия, ъгъл, проход. И тогава някои имена започнаха да се повтарят. Фаулър, Оуен, Шелдън. Момчета, които се бяха научили да се ориентират в едни и същи улички, сега се организираха в сплотени групи, защитавайки територията си, сякаш беше естествено продължение на телата им. От това триене, от бедност, метал, дим и пренебрежение, се появи климатът, който даде началото на Пийки Блайндърс. Те не се родиха като организирана банда или легенда. Те се родиха като неизбежен продукт на своя град. Млади мъже, оформени от среда, където законът се е появил късно или просто изобщо не се е появил. Преди мита, преди естетиката, преди страха, който името му би предизвикало, е съществувало това. Град, който без да го възнамерява, е оформил мъжете, които един ден щяха да доминират над сенките му. Мучителите, законът на стиснатия юмрук. В работническите квартали на Бирмингъм първите банди не са се родили от конспирации или тайни клетви. Те са се появили веднага, щом момчетата са разбрали нещо основно, че една алея може да бъде тяхна територия и че тялото, бързо, закалено желание, може да се превърне в оръжие. Тези групи започват да се наричат трудолюбци. Име – едновременно брутално и точно. Да се бориш трудно не означава да се биеш. Означава да удреш без техника, без пауза, без задръжки. Това е техният език. Първите полицейски доклади ги описват като групи млади мъже на възраст между 12 и 22 години, почти всички синове на металургични работници, миньори или кожари. Те работят от ранна сутрин, връщат се от дома покрити с мазнина и с настъпването на вечерта се събират, за да правят това, което умеят най-добре – да се бият. Някои нощи това е за облози, други нощи за гордост. Трети нощи просто за да попречат на друг квартал да ги надмине. В онзи свят насилието не е решението, то е идентичност. Трудноумците се движеха като рояци, непредсказуеми, сменяйки ъглите с скоростта на онези, които познаваха всяка тухла в квартала. Те нямаха официални водачи. Авторитетът се печелеше от този, който издържаше на най-много удари, който напредваше, когато всички останали се оттегляха, който оставяше най-много кръв, без да пролее. Така станаха известни имена, които започнаха да тревожат Бирмингъм. Стивън Макхики, който се бореше, сякаш болката не го достигаше. Хенри Лайтфуд, чийто стил беше толкова тежък, колкото фамилията му подсказваше обратното. Хари Фаулър, вулканичен още като тийнейджър. Джордж Джинджър Оуен, известен с това, че продължаваше да се бори дори покрит с кръв, и Урнест Бейлс, тихото момче от Ню Канал Стрит, закалено от дългите дни сред машини. Градът разбрал, че нещо се променя в една събота през 1873 година. Причината за боя не се помни, но последиците от него са: около 50 млади мъже от противоположните страни на Бирмингъм се срещнали във влажна алея близо до пазара Смитфилд, без официално оръжие, само колани, чието катарами се усещали като олово в ръцете им, внимателно подбрани камъни, пръчки, откъснати от стари огради. Когато полицията пристигнала, момчетата вече били изчезнали в сенките. На земята лежали двама полусъзнателни мъже и един тийнейджър с рана по лицето. Вестникът писа за тревожно безредие. Кварталът го разбирал такова, каквото е, началото на нещо по-голямо. Това, което отличаваше слогарите от обикновените бойци, беше тяхната постоянство.
Те не се изправяха срещу съперничещи си банди. Те се състезаваха помежду си. Всяка битка определяше ранговете, репутацията, кой вървеше отпред и кой трябваше да остане отзад. Насилието беше постоянно изпитание. Един есенен следобед Макхики се изправил срещу млад мъж от Дадестън заради дребен дълг. Съседи, наблюдаващи от счупени прозорци, описали сцената като безмилостна буря. Нямало никакви изчисления, никакви паузи, никакво примирие, само удари. Когато противникът му паднал, Макхики продължил да атакува, докато не бил повален от земята. Кокалчетата на пръстите му били разцепени, а дрехите му били разкъсани на парчета. В този ден името му престанало да бъде просто още едно име. То започнало да резонира из целия Бирмингам. Но боевете не винаги са били ритуални. Понякога са били засади. Те са атакували пред кръчма или в толкова тесен проход, че бягството е било невъзможно. Веднъж 5 бойци нападнали от засада 2 млади мъже от Съмърлейн. Първо са били хвърляни камъни. След това са последвали ударите с юмруци. Едно от момчетата е било толкова подуто, че не е могло да даде показания в продължение на 2 дни. Полицейският доклад го описва като организирано нападение. Това е първият път, когато градът вижда на хартия на къде се е насочило това насилие. Вестниците започнаха да посвещават цели колони на тези групи. Наричаха ги чума, диваци, момчета, които бродят из града, сякаш е техен. Но обяснението беше по-малко морално и по-просто. Бирмингам се разрастваше твърде бързо и в това пренебрежение се създаваха празнини, до които законът не достигаше. Слогърс запълниха тази празнина. Един от най-запомнящите се инциденти се е случил през 1874 година, когато спор в Чийпсайд завършил с това, че трудолюбив работник вдигнал огромен камък, сякаш бил примитивен чук. Жертвата оцеляла, но образът останал запечатан в квартала. Момче, приближаващо се с камък, и никой не смеел да го спре. Същата нощ в кръчмите се говорило по-малко за заплати и повече за момчето с камъка. Насилието на слогарите беше едновременно щит и отрова. То защитаваше техните собствени, наказваше другите и определяше невидими граници между улици, между фамилни имена, между ъгли. Но всяка битка провокираше отговор, не само от съперничещия квартал, но и в собствената им група. Някои искаха организация, други искаха стил, трети искаха да се откроят. И там, в тази мъничка пукнатина, започна да се оформя нещо друго. Сред тези шумни млади мъже се появи един различен тип момче. По-пресметливо, по-внимателно към външния си вид. По-наясно как да ходи, как да изглежда, как да сплашва, без веднага да си изцапа ръцете. Бруталността все още беше полезна, но вече не беше достатъчна. От тази промяна произлиза първата истинска мутация в бандитската сцена в Бирмингам. Краят на ерата на Слогърс не идва с голям бой или епичен рейд. Той идва тихо. Един ден журналист, разхождащ се през Смолхийт, чува група момчета да обсъждат идеята да зашият браснарско ножче в козирката на бейсболна шапка. Той си мисли, че това са просто тийнейджърски глупости. Без да знае, той ставаше свидетел на първия жест на ново поколение, онова, което известно време по-късно щеше да носи име, което щеше да отбележи Бирмингам завинаги – Пики Блайндърс. Първата организирана престъпност, когато улицата спре да бъде игра. Преходът от уличната ловкост към организираната престъпност не се случи по обяд или пред тълпи. Случи се през нощта, когато уличките на Бирмингам сякаш се затваряха в себе си, а газовите лампи трептяха сякаш от страх. В тази тишина, нарушавана само от къпенето на стари тръби, младите мъже, които вече не искаха да бъдат трудолюбиви, започнаха да експериментират с друг начин за доминиране в квартала. Преднамерено престъпление, прецизно движение, тихата заплаха. Първите признаци се появиха на пазарите. Те бяха идеални места за изчезване, планини от евтини въглища, увехнали зеленчуци, струпани щайги, влажни бъчви. Сред тези импровизирани пътеки се появяваха кражби, извършвани с новооткрита прецизност. Хари Фаулър разсейваше продавача, като спореше за цените, докато Джинджер Оуен отнемаше портфейл, чанта или портмоне, без никой дори да забележи.
Това не бяха импулсивни кражби, това бяха репетирани операции, сякаш бяха упражнявали всяко движение в празни коридори седмици наред. Полицейските досиета от 1891 година съдържат един щателен, почти хирургически подготвен епизод от пазара Смитфилд. Един месар преследва двама крадци, които са откраднали печалбата му. Той не ги е загубил заради бързината им. Той ги е загубил, защото са завили в уличка, където трети човек, почти дете, е поставил дървена кутия, за да попречи на всяко преследване. Това дете е Ернест Бейлс, който е прекарал половината си живот в работа с машини и е знаел точно къде да се скрие, без да оставя сянка. Това, което отличаваше това ново поколение, не беше насилието, а структурата. Слогерите се сражаваха в паника. Тези млади мъже местеха части. Те спазваха полицейските графици, оценяваха жертвите, изучаваха пътища за бягство. Това, което някога беше импулс, се превърна в метод. Скоро улицата предлагаше по-доходоносен сценарий – незаконни зали за залагания. Там парите циркулираха неконтролирано, нерегистрирано и без никаква законова защита. Възможността беше озряла. Първият документиран обир е извършен в малък магазин на улица Хенедж. Изтощени мъже играели хазарт с монети, миришещи на застоял тютюн. Трима млади мъже влезли бавно. Единият от тях, вероятно Макхики, описан като силно сложен младеж с непоколебим поглед, се приближил до главната маса и казал нещо кратко, което не било отразено в полицейския доклад. Това, което обаче било записано, била реакцията. Комарджиите предали част от печалбата без протест, без съпротива. Нямало свидетели, склонни да си спомнят каквото и да било. Този метод, тихо сплашване, контролирано присъствие, мълчаливо отстъпление, се разпространи из Дигбет, Астън и Деритент. Това не бяха грабежи, това беше изнудване, не се представяха по име, вземаха това, което смятаха за тяхно и изчезваха преди полицията да разбере кого да търси. Именно в този климат фигурата на Томас Гилбърт или Кевин Муни, в зависимост от деня, започна да се издига. За разлика от Фаулър и Макхики, Муни беше стратег. Той не прибягваше до насилие, той наблюдаваше, той избираше сцените си. Влизаше само когато резултатът вече беше решен. Полицейските доклади го описваха като труден за проследяване, склонен да променя самоличността си, облечен с елегантност, неподходяща за възрастта му. За някои съседи той беше добре сложен млад мъж. За други, някой, който учеше по-младите как да се самоутвърждават без да си цапат ръцете. Една сцена от 1892 година обобщава всичко. В пасаж близо до Гарисън Лейн, двама млади мъже спорят за дребен дълг. Скандалът изглежда рутинен, докато не се появяват трима момчета, облечени в чисти ботуши, заострени шапки и дълги палта. Те не говорят високо, не заплашват. Изслушаха за момент, взеха кесията на длъжника и си тръгнаха. Властите бяха сменили собственика си без нито един удар. Именно там се е родила организираната престъпност на бъдещите Пики Блайндърс, когато рискът е престанал да зависи от случайността и е започнал да зависи от изчисленията. Те са знаели кой дължи пари, кои улици са имали най-много хазарт, кои салони са затваряли рано и кои полицаи са избягвали определени пасажи. Насилието не изчезна. То стана хирургично. Беше запазено за специфични моменти, когато думите не бяха достатъчни. Като нощта, когато Джинджер Оуен завлече букмейкър в алея на Милк Стрит, защото отказал да плати. Нямаше свидетели, само тъпият удар на тяло, падащо на влажната земя. На следващия ден мъжът плати дори това, което не дължеше. Пресата започна да използва нови изрази. Подготвени групи, изчислени методи, координирана дейност. Все още не ги наричаха банди, но всички знаеха, че нещо се променя. Неспособни да патрулират всяка алея, полицията забеляза обезпокоителен модел. Младежите действаха предимно в райони, където осветлението беше слабо или замъглено от вятъра. Те познаваха всяка сянка, всяко сляпо петно, всеки заден вход. За тях тези проходи бяха естествено продължение на телата им.
Преломният момент настъпил в кръчма на Хай Стрит, когато собственик на магазин съобщил, че 3 млади мъже са го притиснали да му даде пари, в замяна на това да запази сергията си без никакви проблеми. Той разказал, че единият от тях носел толкова ниско наведена шапка, че се виждала само напрегната челюст, готов да удари, ако е необходимо. Той не се съпротивлявал, знаел, че са повече от тях и че прекалено многото говорене може да превърне заплахата в неизбежна реалност. Появата на името, когато Бирмингъм произнеса Пики Блайндърс за първи път. Вечерта се беше спуснала над Смолхийт със същия опушен влажен въздух, който винаги висеше във въздуха след работа. Павираните павета все още бяха мокри от кратък рамеж, а новозапалените улични лампи хвърляха неравномерни отражения по извивките на улицата. Именно там, на един обикновен ъгъл, един дребен инцидент се превърна в нещо, което градът щеше да повтаря десетилетия наред. Уличен продавач Джеймс Харвуд подреди малки дървени фигурки на импровизирания си щанд. Той беше по-възрастен мъж, свикнал да губи повече, отколкото да печели. От другата страна на улицата група млади мъже се разхождаха спокойно, с нахлузени шапки и тънки палта, модерни сред момчетата от вътрешния двор. Те не приличаха на банда или организирана група, просто сенки, движещи се заедно. Харвуд поиска плащане на малък дълг, само няколко монети, които един от тях беше обещал да върне преди дни. Най-близкото момче, най-много 17-годишно, извъртя врата си с бавност, която не подсказваше възрастта му. Той повдигна заострения си козир точно толкова, че да разкрие едното си око. Не каза нищо. Нямаше нужда. Този жест послужи като сигнал. Другите мълчаливо им препречиха пътя, без да тичат, без да викат. Беше синхронизирано, почти хореографско движение, научено повече в уличките, отколкото в официалните битки. Харвуд се опита да се отдръпне, но един от младежите го бутна само с предмишницата си. Последвалият удар беше уникален и прецизен. Той падна върху мокрите павета, без да види откъде е дошъл. Когато си пое дъх, те вече бяха далеч, движеха се, сякаш бяха част от самата улица. Единственият човек, който се притече да помогне, беше жена, видяла всичко от входа. Тя беше тази, която говори първо с полицаите, а след това с журналист, който беше наблизо и търсеше евтини истории за вестник Бирмингам Мейл. Опита се да ги опише и измисли само импровизирана фраза. Тези ослепителни върхове. Момчета. Момчетата с ослепителните шапки. В редакцията журналистът се нуждаеше от кратко заглавие. Той съкрати фразата, изопачи я, смачка я, докато не се появи нещо ново – Пики Блайндърс. Той не знаеше, че кръщава най-известната банда на Бирмингам. Просто се опитваше да продаде следобедния вестник. Името се появило в печатни издания на следващия ден. Градът го приел преди да разбере напълно значението му. По пазарите и в кръчмите някои вярвали, че пики се отнася до заострената форма на шапките. Други, че блиндър означава сянката, която помрачава очите на момчето точно преди да удари. А трети, по-изобретателни, свързвали думата с нещо остро, опасно, скрито. Митът за браснарските нощчета още не съществувал, но идеята за невидимо острие вече циркулирала. От този момент нататък започнали да се множат изрезки от вестници. Пики Блайндърс сплашват собствениците на магазини. Нова банда всява страх в Смолхийт. Полицията започнала да трупа тези статии на бюрата си, въпреки че групата оставала неуловима. Нямало ясна иерархия или лидери, имало фамилии, които се появявали многократно в разпръснати доклади. Първият човек, свързан с името, е Стивън Макхики. През 1890 година той е арестуван след нападение над полицай в Дикбет. В полицейския доклад се казва, той принадлежи към групата, известна като Пики Блайндърс. Това е преувеличение. Все още не е имало група в формален смисъл, но фразата демонстрира непосредственото въздействие на заглавието. Етикетът е създал категория преди организацията дори да съществува. През същата година към списъка е добавено още едно име – Хари Фаулър. Арестуван на Съмър Лейн за подбуждане към безредици, полицейският доклад посочва, че той е носел дрехи, характерни за Пики Блайндърс. Дрехите, островърхата шапка, тъмният шал, тясното палто
се превръщат от моден детайл в уличаващо доказателство. Самото обличане по този начин е достатъчно, за да предизвика подозрение. Със всеки инцидент името набираше популярност. На Гарисън Лейн съседите шепнеха, че след залез слънце е най-добре да не се разхождате сами, защото е известно, че острите козирки обитаваха района. В Чийпсайд собствениците на магазини бяха по-склонни да дадат няколко монети, ако се появи група млади мъже с такъв вид. Слухът се разпространяваше по-бързо от фактите. Незначителен инцидент на Хай Стрит затвърди този страх. Млад мъж беше арестуван за кражба на велосипед. Той беше невъоръжен и не оказа съпротива, но когато на глас се спомена, че прилича на герой от Пики Блиндър, тълпата инстинктивно се отдръпна. Страхът не проистичаше от младия мъж, а от името, отпечатано във вестниците. Преломният момент настъпва по време на съдебен процес през 1891 година. Джордж Джинджер Оуен влиза в съдебната зала, обвинен в нападение. Съдебната зала е препълнена не заради сериозността на случая, а защото заглавията повтарят фамилията му редом с тази на Пики Блайндърс от седмици. Докато върви към съдийската скамейка с килната надолу шапка и скрито лице, няколко присъстващи прошепват: ето как изглежда един от тях. Процесът е кратък, но въздействието е различно. За първи път Бирмингам гледа на обикновен млад мъж през медийно конструиран филтър на страх. След процеса, имитацията започна да се разпространява. Момчета от квартали като Лозелс, Астън и Нечелс възприеха стила, дори без никога да са виждали Макхики или Оуен. Те искаха да принадлежат, искаха да бъдат видени. И така естетиката стана заразна, заедно с нея и насилието. Към 1892 година терминът Пики Блайндърс вече не е журналистическо изобретение. Той се разпространява в оплаквания, лични разговори и предупреждения сред съседите. Той все още не определя скована банда, но определя нещо по-дълбоко – идентичност във формирането, младежко движение, родено от бедност, гордост и град, който не може да ги контролира. Уличен бизнес, пари, услуги и невидими територии. Икономиката на Пики Блайндърс никога не е произлизала от един единствен обир или грандиозен плячкосващ хакерски атак. Тя се е появила в покрайнините на Бирмингам, на онези места, където газовите лампи едва са осветявали сградите и където държавният контрол се е разтапял сред сергии, кръчми и неохранявани улички. Там, сред дребни пари и безкрайни дългове, младите мъже започват да изграждат система, която разчита не на груба сила, а на постоянство. Пазарът Смитфилд беше едно от първите места, където тази логика се оформи. На разсъмване въздухът се изпълни с миризма на прясно месо и увехнали зеленчуци. Сред виковете на продавачи и колички, натоварени с влажни щайги, двама млади мъже се разхождаха по пътеките без да купуват нищо. Всяка събота спираха на една и съща сергия. Не заплашваха, не повишаваха тон, просто напомняха на всички с кратък коментар, че плащането поддържа нещата в плавно протичане. Собственикът разбираше какво има предвид. Знаеше, че ако откаже, ще се появят фалшиви клиенти, провокиращи спорове, блъскане или дребни схватки, целящи да изплашат купувачите. Нищо, което би оправдало арест, но достатъчно, за да съсипе деня. Това беше семето на защитните пари. Малки монети, многократно събирани от млади мъже, които се научиха да се ориентират на пазарите, сякаш бяха свои собствени брокери. Те не се нуждаеха от счетоводни книги или иерархии, а само от дисциплина. Пики Блайндърс събираха малко, но го правеха всеки ден и тази рутина създаде първата им истинска структура. Кръчмите разшириха системата. Места като Гарисън или бирариите в Нютаун и Деритент бяха мястото, където работниците изливаха фрустрациите си след 12-часови смени. Гъстият въздух се смесваше с пот, топла бира и жълтеникавото трептене на газови лампи. Там млад мъж, седнал тихо, можеше да подслуша кой печели залози, кой дължи пари или кой е имал проблеми с местен букмейкър. Информацията в Бирмингам струваше повече от нож. Членовете на Пики Блайндърс се научиха да я използват като валута. Зад най-респектиращите фасади се появяваха тайни салони за залагания. Те не бяха струпани на едно място.
изникваха в задни стаи, влажни мазета или скрити пространства зад месарници. Потокът от пари беше по-голям, отколкото на който и да е уличен пазар. Именно там се затвърди тихата репутация на Томас Гилбърт, човекът, който използваше и името Кевин Муни. През 1892 година в салон на улица Адърли Муни и двама му сътрудници се приближиха до касата без да докосват нищо. Те просто наблюдаваха и чакаха. Служителят отвори ръка и подаде фиксирана сума. Нямаше спор, нямаше викове, самото им присъствие казваше всичко. Тази нощ бележи повратна точка. Вече не ставаше дума само за събиране на пари за охрана, а за контролиране на паричния поток, който поддържаше квартала жив. Собствениците на салуни бързо осъзнаха, че преговорите с Пики Блайндърс са по-изгодни от конфронтацията с тях, а полицията, въпреки че подозираше съществуването на система, разполагаше с малко доказателства. Споразуменията не бяха писмени. Те бяха сключени с погледи или с липсата на шум на места, където винаги е имало много шум. Събирането на дългове беше друг ключов елемент. В работническите квартали никой не следеше финансите си. Храната можеше да бъде платена за следващата седмица. Залозите се уреждаха, когато късметът им дойдеше, а неформалните заеми циркулираха без определен получател. Когато някой бегач не можеше да събере парите си, той се обръщаше към Пики Блайндърс. Едно нощно посещение беше достатъчно, за да му напомни за задължението му. Първо, те разговаряха. Ако това не се получи, последва физически натиск, блъскане в тъмна алея, падане, което счупи ръка, предупреждение, отправено без свидетели. Събирането на дългове се превърна в един от най-стабилните стълбове на групата. Тази паралелна икономика се допълваше от малки постоянни кражби, почти невидими за полицията, портфейли, откраднати в Булринг, часовници, откраднати с бързи ръце в Дигбет, велосипеди, препродадени на пазари за втора употреба. Те не генерираха огромни печалби, но поддържаха групата активна, бдителна и присъстваща по улиците. Муни разбрал преди всички останали, че печелившата престъпност не се нуждае от строга иерархия, тя се нуждае от ред. Той разпределял задачите, без те да изглеждат като заповеди. Едни събирали парите, други наблюдавали, трети се намесвали, когато нещо се отклонявало от плана. Имената непрекъснато се появявали в полицейските доклади – Макхики, Фаулър, Бейлс. Те не формирали официално ръководство, те формирали функционална мрежа, достатъчно гъвкава, за да се адаптира, и достатъчно стабилна, за да поддържа бизнеса. С растежа дойде и конфликтът. Други по-малки банди, особено в районите на Астън и Хайгейт, се опитаха да контролират части от пазара и залозите. Реакцията беше незабавна. В еднодневен сблъсък на Булринг двама съперници се озоваха в болница, а останалите изчезнаха в рамките на няколко дни. Пики Блайндърс не търсеха продължителни войни, те търсеха ясни послания. Полицията наблюдаваше явлението с безпокойство, не защото Пики Блайндърс извършваха зрелищни грабежи, а защото кварталът започваше да функционира по техните правила. Търговците плащаха, без да докладват за престъпленията. Собствениците на кръчми предпочитаха да игнорират случващото се зад задните им врати. Комарджиите приемаха задължителните такси като част от играта. Тишината поддържаше икономиката на квартала стабилна и тази тишина беше плодородна почва за Пики Блайндърс. Когато някой попиташе кой всъщност управлява Смол Хийт, никой не назоваваше имена, но всички погледи винаги се обръщаха в една и съща посока. Към младите мъже с островърхи шапки, които ходеха така, сякаш паветата принадлежаха на тях. Именно там, в тази комбинация от дребни пари, прагматичен ред и навременен страх, се криеше истинското сърце на групата. Емблематично насилие – да се научим да отваряме поглед в бедняшките квартали. Насилието на острите козирки не избухна в неконтролиран взрив. То се формираше бавно, в същите улички, където слогарите бяха нанасяли удари години наред, но с една фундаментална разлика. Острите козирки не нападаха импулсивно, а целенасочено. Всяка атака съобщаваше нещо. Всяка рана имаше цел. Това изчисление превърна улицата в продължение на тяхната система – шахматна дъска,
където действията на един млад мъж можеха да променят поведението на цял квартал. В началото на 1890-те години Бирмингам започва да забелязва тази промяна. Бунтовете престават да изглеждат като детски кавги и започват да придобиват по-сериозен характер, сякаш зад всеки инцидент се крие невидима стратегия. Един от епизодите, отбелязали този повратен момент, се случва в Чийпсайд. Търговец спори за някаква неправилна промяна с млад мъж, облечен в улични дрехи, в талено палто, добре лъснати ботуши и шапка, нахлузена над очите му. Спорът изглежда тривиален, докато неочаквано не се появяват две фигури, познати от полицейските досиета – Хари Фаулър и Стивън Макхики. Трети, когото някои местни жители идентифицират като Джинджър Оуен, се присъединява без колебание. Търговецът се опита да прекрати разговора, но напрежението вече беше осезаемо. Ударът дойде от непредвидим ъгъл. Миг по-късно друг удар го хвърли върху влажните щайки, струпани до входа на магазина. Сцената продължи по-малко от минута. Младите мъже се разпръснаха в 4 различни посоки, сякаш бяха репетирали сцената. Търговецът остана с подуто лице, чиста рана на скулата и сигурност, че това не е било спонтанно нападение, това е било предупреждение. Този модел се повтори седмици по-късно на улица Милк. Появи се мъж с скъсано яке, 2 счупени ребра и празен поглед. Той твърдеше, че е бил нападнат от добре облечени млади мъже, но не можа да разпознае лица. Полицията забеляза ключов детайл. Един от нападателите сякаш ръководеше нападението без да говори. Тази мълчалива власт започна да се свързва с Томас Гилбърт или Кевин Муни, чието присъствие определяше интензивността на всяко нападение. Той не беше официален лидер, но способността му да задава темпото го правеше ключова фигура. Оръжията, които използваха, също разкриваха стила им. Не се нуждаеха от дълги ножове или показни инструменти. Използваха колани с тежки катарами, внимателно подбрани гладки камъни, къси пръчки, които се побираха под палто и най-вече самите улички. В географията на Бирмингам един тесен проход струваше повече от стоманено острие. Един добре насочен удар беше достатъчен, за да обездвижи. Тъмнината беше достатъчна, за да дезориентира. Градът със своите слабо осветени ъгли и тесни коридори беше основното им оръжие. На Съмърлейн е открит млад мъж с чиста рана по бузата. Лекарят описва раната като бърза, причинена от тънък метален предмет. Оръжието така и не е намерено. Пресата веднага го свързва с острите козирки, подхранвайки идеята, че те крият остри предмети. Митът за браснарските ножчета, зашити в шапки, все още не се е утвърдил, но този тип рана е достатъчна, за да разпали слухове, които с времето ще се разрастват и ще затвърдят репутацията им на тихи насилници. Един от най-значимите инциденти се е случил през 1892 година близо до Стилхаус Лейн, само на метри от главното полицейско управление. Мъж се е намесил, за да защити сина си от обида. Резултатът е бил незабавен. Директни, бързи удари, без видимо безредие. Арестувани са 3 млади мъже, сред които Макхики, чието досие вече е показвало, че е рецидивист. На процеса съдията описва бруталността на нападението като по-тежка от обичайното при непълнолетни битки. Наблюдението е било точно. Членовете на Пики Блайндърс са преминавали границата между безредие и системно сплашване. Изтънчеността беше още по-очевидна при сблъсък с група от Съмърхил. Съперниците бяха притиснати въгъла в проход само с 2 изхода. Пики Блайндърс не настъпиха масово. Те разположиха мъже в двата края и спокойно затвориха капана, вървейки напред, сякаш отмерваха всяко свое движение. Когато приключиха, съперниците останаха с разкъсани дрехи, счупени зъби и прецизни порязвания. Полицията определи тактиката като координиран тормоз. Но това, което най-много тревожеше собствениците на магазини и жителите, не беше самото насилие, а неговата селективност. Хората от Пики Блайндърс знаеха кога да не действат. Ако собственикът на магазин плащаше на време, го оставяха на мира. Ако букмейкърът уважаваше коефициентите, нямаше проблеми.
Опасността не се криеше в тяхното присъствие, а в внезапното им отсъствие. Когато някой нарушаваше баланса, реакцията идваше без фанфари, послание, запечатано в кожата им. Един от най-показателните епизоди е свързан с Ернест Бейлс. Въпреки че не е известен с изключителна бруталност, той е имал способността да се движи незабелязано. Букмейкърът е отказал да плати седмичните коефициенти. Бейлс го е последвал в задънена улица. Той не го е ударил, просто е показал катарамата на колана си с бавен, почти дидактичен жест. Букмейкърът е платил на следващия ден. За героите от Peaky Blinders този жест е струвал колкото свит юмрук. Това беше истинският им отличителен белег, премерено въздействие. Кратки, прецизни удари, по-скоро като напомняне, отколкото като бой. Всяка атака служи за цел – да съберат дълг, да маркират територия, да коригират предизвикателство, да затвърдят репутацията си. Не им трябваше шум, нуждаеха се от ефект. Краят на този период бе белязан от инцидент на Гарисън Лейн. Млад мъж се опита да им се съпротивлява. Той не беше престъпник или съперник, а просто някой, който реши, че няма да плати. Когато падна, главата му беше разцепена от колан. Свидетелите не си спомняха кой е ударил, но си спомняха последвалата тишина, гъста, неудобна тишина, която висеше във въздуха като смъртна присъда. Нямаше нужда да обясняват нищо, градът разбра посланието. Разширяването когато Бирмингам беше разделен на тишини и невидими граници. Към средата на 1890-те Бирмингам вече не е сбор от бурни квартали, свързани случайно. Той е оспорвана територия. Всеки район има свои собствени кодекси, своя собствена банда, свои собствени опасни нощи. В този напрегнат пейзаж името Peaky Blinders започва да придобива тежест, която не зависи от един единствен лидер или една единствена улица, а от нещо по-дълбоко – идеята, че те могат да окупират дадено пространство без да се налага да се борят за него. Консолидацията се оформи, когато фигури като Томас Гилбърт или Кевин Муни разбраха, че силата не се крие в самия преврат, а в способността да се обединяват разнородни фрагменти. Муни се движеше по коридори, където другите виждаха само стени. Той разговаряше с съперници, договаряше мълчание и поглъщаше млади мъже, които преди това са принадлежали към други банди. Правеше го без речи или грандиозни жестове. Методът му беше прост – да превърне естетиката на Peaky Blinders в марка. Ако млад мъж приемаше наклонената шапка, дългото яке и прецизната стойка, той вече беше вътре, дори никой да не го казваше на глас. Смол Хийт беше първата им истинска територия, квартал, където полицията патрулираше по рутина, а не по убеждение. Там членовете на Peaky Blinders се движеха така, сякаш улиците им принадлежаха. Пазари, кръчми, тесни улички, където един бой можеше да продължи 20 секунди и да промени репутацията завинаги. След като осигуриха тази база, те напреднаха към Бордсли и Деритент, райони, където властта не се измерваше с полицейското присъствие, а с това кой все още стоеше до късно през нощта. Но градът не беше празен. Чипсайдските трудещи все още бяха активни, а копачите, закоравели работници с ръце като лопати и експлозивен нрав, защитаваха пространствата си като крепости. Напрежението тлееше тихо. Боевете не винаги водеха до смърт, но променяха навиците. Собственик на магазин затваряше рано, съсед променяше маршрута си, дете се учеше кой ъгъл да избягва. Инцидентът на улица Грейт Бар от 1893 година бележи повратна точка. Съперничеща група се опита да окупира района, където Peaky Blinders събираха дългове на букмейкъри. Те очакваха да намерят 3 изолирани момчета. Намериха нещо съвсем различно. Дозина млади мъже, строени в редица, мълчаливи, без да помръдват. Те просто бяха там, присъстваха и това беше достатъчно, за да отблъсне натрапниците. В този ден стана ясно, че репутацията им не е просто слух. Тя е стена. Разширяването свързало Peaky Blinders със собственици на кръчми, букмейкъри и дребни контрабандисти. В Дикбет, кръчмата на Джордж Истуут се превърнала в място за срещи. Не защото Истуут се възхищавал на младите мъже, а защото разбирал един основен факт.
По-добре било да ги има вътре, отколкото да се занимава с тях отвън. Споразумението било негласно. Те поддържали реда, а той не задавал въпроси. Така се родила мрежа, която не се появявала в нито един полицейски доклад, но която е влияела на решенията, маршрутите и дълговете. Неизбежният растеж принуди Peaky Blinders да се конкурират с банди от Астън и Вила Крос. Там властваха по-стари групи, като тези на Сам Шелдън, чийто буен нрав беше съчетан с остър бизнес усет. В началото Шелдън не приемаше момчетата от Смол Хийт сериозно, но когато те започнаха да изнудват пари в райони, които той смяташе за свои, той спря да се усмихва. Веднъж той изпрати няколко от хората си да сплашат собственик на магазин на Гарисън Лейн. 2 нощи по-късно един от тези мъже се появи с лице, разбито от един удар, без свидетели и без обяснение. Това беше еквивалентно на мълчаливо обявяване на война. Полицията наблюдавала феномена, без да е в състояние да го опише напълно. Докладите били повтарящи се, използвали едни и същи фрази: добре облечени млади мъже, неформален контрол върху територията, широко разпространен отказ за докладване на престъпления. Търговците предпочитали да плащат мълчаливо. Жителите, свикнали да решават проблеми без официална намеса, избирали да преговарят директно на улицата. Авторитетът в тези квартали не идвал от униформата, той идвал от полицейската шапка. Именно на този етап здравен инспектор интервюирал 12-годишно момче в Смол Хийт. Той го попитал защо е избягвал определен ъгъл. Момчето отговорило с яснота, каквато никой полицейски доклад не е успял да постигне. Ако тичат зад този ъгъл, аз не ги следвам. Той е техен. Не било страх. Било е признание за установения ред. Около 1895 година естетиката на Peaky Blinders започва да се разпространява отвъд същността си. Млади мъже от Астън, Лозелс, Хансуърт и части от Нечелс възприемат стила, сякаш е почетен знак, не защото им е било наредено, а защото разбират, че обличането по този начин им дава достъп до свят, където страхът работи в тяхна полза. Градът започва да се пълни с имитатори, някои от които по-опасни от оригиналите. Един вид несъзнателен франчайз. Това развитие съвпадна с младостта на Били Кимбър, момче, което наблюдаваше повече, отколкото говореше. Той не беше от Peaky Blinder, но израсна, вдишвайки атмосферата, която те бяха създали. Бъдещата му банда, бирмингамските момчета, нямаше да се появи от нищото. Тя възникна от празнотата, която оставиха след себе си. Peaky Blinders не създадоха организираната престъпност в града. Те създадоха плодородната почва, където тази престъпност можеше да процъфтява. Върхът на това явление е документиран при акция на Хай Стрит. Полицията щурмува букмейкърски пункт и открива около 20 млади хора с визията на Peaky Blinders. Само 4 фигурират в официалните записи. Останалите са имитатори. Властите са изправени пред феномен, който вече не могат да дефинират с имена. До 1895 година Бирмингам е разделен на зони, където присъствието на Peaky Blinders е толкова реално, колкото и приглушената светлина на газовите лампи. Няма нужда да обясняват кои са. Градът знае. Тяхното господство се основава на смесица от репутация, финансови интереси и примирено приемане. В този точен момент, преди пристигането на по-големи банди, те са най-влиятелната сянка на Бирмингам. Сянка, която не вика, но която всички разпознават. Упадък, изпитания, сеперници и тихият край на истинските Peaky Blinders. Краят на Peaky Blinders не дойде с легендарна битка или противник, който да ги унищожи с един замах. Той дойде от изтощението, дойде от натрупването, дойде от места, където те нямаха контрол. Офиси, съдебни зали, офиси с електрически светлини, които не оставяха сенки, в които да се скрият. Когато Бирмингам осъзна, че ерата на Пики отминава, членовете й вече се бяха разтворили сред осъдителни присъди, наранявания, мълчания и отсъствия, които никой не разследваше задълбочено. Първият сериозен удар дойде от съдилищата. Години наред властите се отнасяха към момчетата от квартала като към дребна напаст. Но в средата на 1890-те години натискът от страна на отекчените търговци и страхливите квартални сдружения принуди магистратите да променят подхода си. Присъдите започнаха да стават дълги,
по-дълги, отколкото който и да е от острите козирки беше очаквал. Имената на Стивън Макхики, Хари Фаулър, Джинджър Оуен и няколко други започнаха да се повтарят в протоколите като славна литания. Не като заплахи, а като съдебни производства, като бюрокрация. Най-обсъжданата сцена се разиграва през 1895 година, когато Макхики е осъден за утежнено нападение. Той влиза в съдебната палата с килната си шапка и обичайното си поведение. Но когато чува присъдата, едва свежда рамене. Не е разкаяние. Това е пресметливост. Той знае, че този път зад решетките не е просто наказание. Това означава загуба на присъствие по улиците, отстъпена територия, репутация, която започва да се опетнява. Структурата на Пики зависеше от нещо просто – присъствие, да бъдеш видян. Контрол върху улични ъгли, пазари, кръчми. Всеки млад мъж, заключен, означаваше участък от незащитен квартал. И тези празнини, веднъж отворени, бързо се запълваха. Вторият удар, по ирония на съдбата, дойде от самия престъпен подземен свят. Сам Шелдън, с мрежата си Вастън, разбра преди всички останали, че Пики Блайндърс отслабват. Неговите хора бяха по-възрастни, по-организирани, по-малко се интересуваха от естетика и повече от истински пари. За Шелдън Пики Блайндърс винаги са били опасни, да, но неорганизирани. Когато видя, че някои райони остават без лидер поради присъди, той предприе своя ход. Не му трябваше зрелищно насилие. Дискретни посещения при букмейкъри и собственици на кръчми бяха достатъчни, за да могат територии, които години наред бяха собственост на Пики Блайндърс, да сменят собственика си почти безшумно. Престъпността, подобно на природата, избягва вакуума. Третият удар беше генерационен. В Бирмингам се надигаше нова вълна, по-амбициозна, по-свързана, по-прагматична. Сред тях беше млад мъж, който все още беше никой, но скоро щеше да се превърне в лицето на съвременната организирана престъпност. Били Кимбър. Кимбър не имитираше естетиката на пийки. Той имитираше нещо по-важно – способността им да превръщат страха в приходи. Това, което пийки никога не разбираха, беше, че ерата на пазарите и кръчмите свършва. Големите пари бяха в конните надбягвания и Кимбър беше първият, който го видя. Докато членовете на Пики Блайндърс повтаряха модела си, по-малки опити за изнудване, целенасочено сплашване, наблюдение на заведения за бързо хранене, Кимбър изграждаше структури, мрежи, иерархии. Бърмингъм Бойс се оформяха и го правеха, без да искат разрешение. Полицията също се промени. По-редовни патрули, нови насоки за нощни нарушения, засилено наблюдение в райони, където преди никой не смееше да влезе без страх. Бирмингам не стана безопасен, но стана по-малко толерантен. И група, която разчиташе именно на тази неформална толерантност, започна да се изчерпва. През 1896 година полицейски комисар написал доклад с фраза, която се превърнала в неволен епитаф. Младите хора, които някога управляваха улиците, вече не се появяват на същите ъгли. Те бяха заменени, а не победени. Упадъкът беше запечатан и върху телата им. Насилието е безмилостно. Джинджър Оуен получи контузии, които го отстраниха от игра седмици наред. Фаулър завърши с счупени ребра след сблъсък с по-млади съперници. Бейлс в почти абсурден инцидент беше ударен от клиент, когото се опита да сплаши. Всеки физически удар беше и структурен. Липсващо звено, по-малко защитена зона, по-дълго мълчание. Имитаторите, които бяха предимство по време на разширяването, сега бяха отрова. Всяко дете с наклонена шапка и дълго яке се наричаше пийки, дори и да нямаше никаква връзка с оригиналите. Името губи своята прецизност, своята острота, а когато една идентичност се разпространява неконтролируемо, тя престава да функционира като оръжие. Символичният край дойде по най-противоречивия начин, който можем да си представим. През 1897 година млад мъж, арестуван за кражба на портфейл, се опита да омаловажи престъплението, като каза, че не е престъпник, че е един от членовете на острите козирки. Ехото как градът запомни и изкриви Пийки Блиндърс. Когато острите козирки престанаха да владеят улиците, те не изчезнаха.
Разпаднаха се на фрагменти като стара боя, която се лющи, без да оставя нито един разпознаваем цвят. Останаха в изрезки от вестници, пожълтели във влажни мазета, в разпръснати показания от дребни съдебни дела, в треперещите спомени на собственици на магазини, устарели зад износени щандове. Всеки фрагмент сам по себе си беше недостатъчен, но заедно те образуваха упорито ехо, шепот, който надживее младите мъже, които го бяха оформили. Първото изкривяване възникна в самите кръчми, където тези момчета бяха сплашили половината квартал. Мъжете, които бяха млади през 1890-те, не си спомняха Peaky Blinders заради организацията им, която никога не е съществувала, а заради визуалното впечатление, наклонената шапка, прекомерният блясък на ботушите им, замислената стойка при влизане. Това бяха спомени, оформени от смесица от стар страх и селективна носталгия. С течение на времето тези истории се преувеличиха. Никой не можеше да каже със сигурност дали Макхики е свалил 10 съперници за една нощ или само за 2. И нямаше значение. Разказаната версия оцеля, а не преживяната. Вторият слой на мита е дело на пресата. След 1890-те години вестниците започват да използват Peaky Blinder като общ етикет за всеки добре облечен млад мъж, замесен в безредици. Изразът престава да бъде собствено име и се превръща в общ редакционен термин. През 1901 година статия за Бой Фастън споменава банда от типа на Пики. Сякаш терминът вече обозначава стил на престъпност, а не конкретна група. Всяка неточна употреба допълнително размива първоначалната идентичност, разширявайки мит, който вече не съответства на никаква историческа реалност. Третото изкривяване дойде от уличната имитация. Естетиката на Peaky Blinders оцеля дори след като те вече ги нямаше. Заострени шапки, тъмни шалове, тесни палта. Модата се превърна в униформа за млади мъже, които никога не бяха чували имената Фаулър или Оуен. В началото на 20 век полицията арестуваше момчета, които се обличаха като пийки, дори и да не бяха част от никоя банда. Визията погълна групата и в Бирмингам да си пийки се превърна по-скоро в стил, отколкото в идентичност. Официалните записи също допринесоха за изкривяване на паметта. Съдебните записи запазиха имена и престъпления, но без да обясняват контекста или взаимовръзките. Погледнати от разстояние, тези списъци сякаш предполагат координация, която никога не е съществувала. Липсата на документи, описващи тяхната структура, тъй като те нямаха структура като такава, остави празнота, която по-късните поколения запълниха с предположения, по-подредени от реалността. Физическата обстановка също изчезна, а с нея и точният спомен избледня. Бирмингам се разраства, отваряйки булеварди, разрушавайки цели редици работнически къщи, издигайки фабрики, които покриваха уличките, където Peaky Blinders са тичали, биели и събирали хора. Една алея се превръщаше в паркинг, тъмна кръчма се превръщаше в магазин без история. Без оригиналните места, умът запълваше празнините с нови образи, по-чисти или по-драматични, но винаги по-далеч от това, което е било. Градът се променяше и споменът се адаптираше. От този процес на адаптация се появи романтичната и погрешна идея, че Peaky Blinders са били добре организирана банда с иерархии, кодекси и координирани операции. Истината беше по-проста. Те бяха насилствени млади мъже с ограничено териториално присъствие, без официални лидери и име, което произлизаше повече от страх, отколкото от структура. Но градовете предпочитат ясни митологии пред хаотичните реалности, а Бирмингам, белязан от бедност, тесни улички и младежко насилие, се нуждаеше от разказ, за да осмисли миналото си. През 20-те и 30-те години на миналия век, когато бирмингамските момчета на Били Кимбър, а по-късно и конфликтите с бандата на Сабини доминираха в заглавията, някои журналисти започнаха да наричат Peaky Blinders – естествените предшественици. Асоциацията беше удобна, макар и дълбоко неточна. Кимбър управляваше национални мрежи за залагания. Peaky Blinders никога не се издигнаха над контрола на уличното ниво.
Но в очите на обществеността разграничението изглеждаше логично. Днешните престъпници трябва да идват от някъде, а митът за Peaky Blinders предлагаше древна сянка, в която да ги поставим. Към 50-те години на миналия век малцина оцелели са останали от оригиналната епоха. Някои вече в напреднала възраст разказвали истории, изкривени от десетилетия на непостоянна памет. Разказите им смесвали факти с преувеличения, които били станали неразделни. В тези семейни истории враговете винаги били по-многобройни, битките по-драматични, а шапките по-остри. Това не било умишлена лъжа. Това бил естественият начин, по който паметта пренаписва собственото си минало. 70-те години на миналия век добавиха нов пласт – академични изследвания. Местните историци търсеха конкретни следи от младежко насилие в Бирмингам. Те откриха имена, дати и престъпления. Те също така откриха огромни пропуски. За да обяснят тези пропуски, някои предложиха по-твърди структури, отколкото всъщност са съществували. Проучванията бяха предпазливи, но много читатели интерпретираха тези хипотези като установени факти, подсилвайки митологизиран образ. Едва с изследователи като Карл Чин митът започна да се разсейва с документална прецизност. Чин прегледа всяка изрезка, всеки процес, всяка улика. Неговата работа възстанови истинския мащаб на феномена. Членовете на Peaky Blinders наистина бяха млади мъже, изпълнени с насилие, но местни, неорганизирани и постоянно променящи се. Несложната престъпна мрежа, която популярната култура в крайна сметка си представи, нито ранният еквивалент на Кимбър или Сабини, нито структурата, която телевизионната литература превърна в глобален символ. Истинското наследство на острите козирки не е била действителната им сила, а способността им да се превърнат в огледало. Отражение на бедността, насилието и градската тревожност на Бирмингам от началото на века. Това, което оцеля, не бяха те, а нуждата на града да обясни собствената си тъмнина. В крайна сметка, острите козирки не продължиха да съществуват, защото доминираха Бирмингам. Те продължиха да съществуват, защото Бирмингам се нуждаеше от история, която да осмисли бруталността му, и те се превърнаха в тази история.